здравейте, казвам се Стела Митева-Динкова, доцент доктор съм в Музикална академия Пловдив, или по-точно Академия за музикално танцово и изобразително изкуство. За трета поредна година съм гост на Плевен гитар фестивал и за мен това е една огромна чест и удоволствие. Мога да кажа, че с годините се чувствам все по-комфортно и все по-удома си в Плевен. Това за мен е едно от малкото събития, които носят изключителен блясък и невероятна любов към изкуството и могат да бъдат само един изключителен принос в българското културно пространство. Днескашния ден бях жури в четвърта възрастова група, която е без възрастови ограничения. Състезаваха се 20 участника от може би над 10 различни държави, които ни дават надежда, че нивото на китарата вече може да бъде съвсем сравнимо и съпоставимо с нивото на останалите признати класически инструменти, като пианото или цигулката. Чухме изключително сполучливо направени аранжименти на пиеси за пиано или за цигулка и то изпълнени с много музикалност и много професионална дълбочина. И искам да ви кажа, че много се радвам, че съществуват такива неща, защото те осмислят нашето съществуване и нашата работа.